създаден е график за преодоляване на изоставането, като съм предприел стъпки за вътрешна реорганизация и оптимизиране на работа. Направихме анализ на причините, довели до създаването проектите и започваме да елиминираме възможностите, които водят до това изрядни проекти да му хлясват с месеци, без да има движение по тях. Рязко се ускоряваме работата по всички отворени процедури, като вече има сформирани екипи. Извадихме от анонимност, това е изключително важно да го знаете, извадихме от анонимност експертите, обработващи документите на кандидата. Времето на колективната безотговорност отмина. Всеки кандидат с проект във фонда ще знае как да администрира. Всички уведомителни писма вече съдържат имена и контакти на експертите, които ги обработват. Отговорност, общност, прозрачност или премиреност към всеки форми на измами и корупция. Ще следвам тези принципи на отклонни, ще изискам същото както от работещите фонда, така от бенефициентите и консултантите.